Здравейте, нови избори на 11 юли с нова Централна избирателна комисия и с гласуване по нов начин. Вие сте с предаването директно по телевизия България ОНР. Излъчваме и на частотите на радио България ОНР в цялата страна. Вижте още от темите днес. БСП върна третия мандат за съставяне на правителство. Вероятната дата за предсрочни парламентарни избори е 11 юли, а президентът и парламентарно представените партии се консултират за състава на новата Централна избирателна комисия. Влиза ли България в политическа криза? Коментар на политолога доцент Антоний Гълъбов. И още. Дни след старта на летния туристически сезон у нас. Браншът с песимистична прогноза за тази година. Темите в предаването може да коментирате на нашата Facebook страница и на нашия електронен адрес. Започваме с темата предсрочни избори през юли. До тях се стигна след като никой не поиска да направи правителство или по-скоро никой не смее, защото знае, че няма да събере мнозинство. Но дали през лятото пак толкова хора ще гласуват и дали подреждането ще е същото? В тези два месеца до вота ще се наложи да направим и нова Централна избирателна комисия, както и да организираме вод по променени правила. За всичко, което се случи днес и очакваме да се случи в следващите два месеца, ще говорим сега с доцент Антоний Гълъбов. Здравейте. Здравейте и добре дошъл. Христос воскрес. Воистина воскресе. Ако трябва в едно изречение доцент Гълъбов да обобщите политическата ситуация в последните две или три седмици, особено в днешния ден, какво ще е то? Организиран провал. 45-то обикновено народно събрание беше провалено по организиран начин. Не е вярно, че няма мнозинство, тъй като промените в изборния кодекс показаха, че има такъв народ, заедно с Демократична България и Изправи се, мутри вън и Движението за права и свободи имат мнозинство. Ако наистина нямаше мнозинство, ако наистина мнозинство не можеше да се създаде, нямаше как да бъдат приети тези законодателни промени, които бяха приети. Така че имаме организиран провал на парламента с явната цел да се повторят изборите и да се придобие някакво допълнително предимство. Това означава ли според вас, като казвате организиран провал, означава ли това, че целенасочено се случи това и кой го организира? Точно така. Точно така. Никой нямаше намерение реално да се опита да създаде нещо в това народно събрание. Погледнете само броя на постоянните парламентарни комисии, които бяха избрани. Те са само три. В същото време имаме предложение за общо 5 временни комисии. Кога Народното събрание не е излъчвало основните си институции? Вижте сега какво става в парламента. БСП блокира парламентарната трибуна, излъчваме картина на живо с искане Кодекса за социално осигуряване да бъде гласуван на второ четене. Това са последните часове от работата на този парламент, ако анализираме думите на президента от днес, който казва, че следващата седмица ще ги разпусне. Точно така. И дори самото внасене на този законопроект е също част от целия спектакъл, защото е абсолютно сигурно, че един подобен сериозен законопроект не може да мине тук така за два дена. Той трябва да се обсъди. Както между другото минаха промените в изборния кодекс. Прави впечатление и нещо друго, че всъщност вместо обичайните около 3 месеца, които сме свикнали да чуваме и виждаме за служебно правителство, каквото в последните години имаше не едно, сега говорим само за твърди 2 месеца, в които служебното правителство ще работи и точното изречение беше на Централната избирателна комисия ще й трябват 2 месеца, за да организира избори. Така е, очевидно, че тайминга, който задава господин Радев, е различен. Защото досегашните ни служебни правителства винаги са били от 3 месеца. Дори тогава, когато не е имало пълна смяна на състава на Централната избирателна комисия, въвеждане на нови правила, оспорване на тези правила пред Конституционния съд, което също се случи днес, тъй като това също е важно. Ако междувременно Конституционния съд се произнесе, това какво ще означава? Ами ако той се произнесе след провеждането на изборите на 11 юли, какво ще означава? Касиране на вота ли? Няма отговори на тези въпроси. Всъщност, новото мнозинство, което за кратко беше мнозинство, се опита да наложи изискване, в което да кажем всеки законопроект да се приема обязателно с 121 гласа. Но едновременно с това се опита да заложи изисквания за обществени обсъждания, за консултации. Нищо подобно нямаше по отношение на изборния кодекс. Погледнете как премина гласуването на изборния кодекс.
кой с кого се консултира преди да направи тези промени. С извареден брой на Държавен вестник по време на Великден. Точно така. Точно така. Точно така. Така че решението на Конституционния съд, без всякакво съмнение, ще окаже влияние върху цялата ситуация. Добре, според вас, защо е всичкото това бързане? Моето обяснение е малко тривиално. Аз смятам, че просто има много съществени корпоративни интереси, които бяха дълбоко засегнати. Само това? Ами, то е достатъчно, тъй като този многопосочен корпоративен сблъсък се води от 7 години. И какво ще стане, ако на изборите през юли имаме подобна картина и пак никой не успее да състави кабинет? Значи, ако трябва да го прогнозираме, това ще отнеме още около месец, както видяхме сега. И някъде в средата на август ние отново бихме могли да сме в тази, както всички наричат, патова ситуация. Така е, и до края на август господин Радев има възможност отново да разпусне събранието. Да, защото после Конституцията не му дава това право. Точно за това графика е сгъстен доста. Казвате ли всъщност, че бързането е именно заради това? Изтичането на конституционните правомощия в това отношение? Без всякакво съмнение, една от водещите фигури в тази ситуация е господин Радев. Той от тук предстои да поеме цялата отговорност за управлението на страната и това трябва да бъде много ясно. Ангажиментите на досегашното правителство в оставка, всичко това приключва и господин Радев носи еднолична отговорност за назначените от него министри, както и за назначените от него членове на ЦИК. В голямата въпросителна е, ще успее ли служебното правителство и новоназначената Централна избирателна комисия да се справи наистина в този срок от 2 месеца, включително и да набави задължителните вече машини. Така, аз бих разделил нещата на 2 части. Проблема е веднъж в машините. Това изисква техническо време, логистика и така нататък. Другият сериозен въпрос обаче е как българските граждани ще бъдат убедени да използват машините. Тъй като в момента да те са задължени. Те са задължени. Нещо, което според мен нарушава тяхното право на избор. Тъй като много видимо е това, че има значение образователно равнище, местоживеене, възраст и така нататък по отношение на способността избирателя да се ориентира добре в... Имате опасения, че хората с нисък образователен ценз няма да се справят? Да, категорично. Категорично. Те точно за това и не посегнаха към машините. На 4 април само 27% от избирателите гласуваха с машини, когато имаха възможност за избор. Не е вярно това, което пише в мотивите на проекта на изменение на изборния кодекс, че е имало масово гласуване с машини. Не е вярно. 27%. Аз чух редица мнения в тази посока, идващи предимно от ГЕРБ и струва ми се от министъра в оставка Екатерина Захариева, която каза, че е абсолютно невъзможно физически, технически и всякак да се организират избори в чужбина, особено в райони като Австралия, Съединените щати, Япония, до там да бъдат занесени толкова машини, а и по новите правила, без горна граница на броя секции. Така е. Чисто технически това е много трудно. Ако служебното правителство успее да се справи с тази задача, добре, но мисля, че няма да успее. Което как ще се отрази на вота? Има хиперболизиране на вота в чужбина. Всъщност по-малко от 180 000 души гласуваха на 4 април в чужбина общо. Повечето от които подкрепящи Има такъв народ. Разбирам. Точно за това Има такъв народ и Демократична България много решително залагат на вота от чужбина. Всъщност, вота от чужбина най-вероятно ще увеличи присъствието на Движението за права и свободи. Но отново казвам, това са общо 180 000 гласа. Спрямо повече от 3 милиона български граждани, които излязаха да гласуват тук. Така че фокуса върху избирателната активност и върху българските граждани извън България е оправдан, но не трябва да бъде толкова хиперболизиран. Въпросът е и какво ще успее да свърши в вероятно последното си заседание, този парламент в петък. Колегите сега ми казват, че заради безредиците в залата заседанието за днес е прекратено. Кодексът за социално осигуряване остава само на първо четене, а комисията Росенец явно няма да се стигне въобще до нея. Според вас, какво ще успее да свърши този парламент в петък? Аз смятам, че спрямо сценария, по който се разви този парламент, той свърши това, за което беше направено. Промените в изборния кодекс. Промените в изборния кодекс, промените в закона за политическите партии, мораториума върху правителството. Който също е в Конституционния съд. Разбира се.
Но забележете, за първи път в българския парламент се чува аргумент за това, че ние разбираме, че това е противоконституционно, но докато се произнесе Конституционния съд, казусът ще отпадне. Това е лош сигнал. Лош сигнал към кого? Към избирателя, към партньорите ни от Европа? Преди всичко нека да е към избирателя. Да оставим партньорите ни в НАТО и в Европа, въпреки че те много внимателно наблюдават тази ситуация. Без спор. Важно е в тези седмици и месеци българските граждани да могат да се ориентират в това, което се случва. Точно за това смятам, че задължение на всички партии, които са представени все още в 45-то събрание, е да въведат обяснение на това какво са направили в този парламент, лично те. Те трябва да обяснят това на българските граждани, далеч не само на собствените си избиратели. Какво ще се случи в 46-тото според вас като подредба? Борисов прогнозира, че патриотите ще влязат отново. Аз смятам, че ние можем отново да се върнем на 8 парламентарни фракции, както имахме парламент с 8 парламентарни фракции. Ама това не прави ли още по-трудно състава? Разбира се, но простото обяснение е в това, че самото ни общество е разделено. Ние нямаме съгласие по почти нищо. Ние нямаме готовността да излъчим ясно мнозинство. Точно за това политиците в този парламент трябваше да разберат, че българските граждани излязаха, изпълниха своята част от ангажимента и оставиха на тях да постигнат съгласие относно някаква програма за управление. Остана ли у вас впечатлението, че нещата, които се случваха в 45-то Народно събрание, се случваха просто на инат? Някои от тях изглеждаха просто на инат, но от дистанция вече на този почти трета седмица работна на Народното събрание, може да се каже, че всъщност повечето са били сценарии. От самото начало, ако си спомнете, всички говореха с кого, какво няма да направят. Когато дойде време да кажат какво всъщност трябва да се направи, се оказа, че те не знаят, а и не се интересуват. Отново казвам, не е вярно това, че в това събрание не можеше да се постигне управленско мнозинство. Не е вярно, че не можеше да се постигне съгласие около едно програмно управление с 10 приоритета за една година с ясен срок. Всичко това можеше да се случи. Програмно правителство говориха немалко хора. Така е, от изборната нощ. Ясно беше, че прости решения аритметични няма. Трябваше да се търси политическо решение. Оказва се, че всъщност никой не иска да го търси. Днешният жест на БСП, между другото, е също елемент от това. БСП дори не си направи труда по някакъв начин да излъчи свой кандидат за министър-председател. Защото госпожа Нинова каза, че така или иначе партията на Слави Трифонов им отказала съдействие и те не виждат друг вариант за съставяне. Имахме и по-екзотичен случай. Демократична България, господин Иванов, преди още някой да е предложил да му дава мандат, каза, че не могат да се справят с мандат. Така че в този парламент за кратко време видяхме много неща. Благодаря ви за участието. Предстоят два наистина интересни месеца, които ще ни дадат знак как ще изглеждат нещата през есента. Благодаря ви още веднъж. Продължаваме след рекламите.